Вече няколко дни живея с една история. С погледа на една непозната жена. Щастието, благодарността и любовта в очите й. Тя се грижи за приготвянето на обяд за бездомни към една църква. С група приятели занесахме дарение. Тя го прие, разгледа го и започна да разказва как и какво ще добави към полученото, за да осигури храна на повече хора. Да им осигури празнична вечеря. После дойде свещеника и тя се забърза към него. Успяхме да осигурим храната за бъдни вечер. Дори за коледен обяд ще има. Част от дарението е с месо, каза му тя. Този момент, този поглед е моето споделяне. Щастие, благодарност, любов и две очи, които го излъчват и светят. Днес също съм с нея. Докато правя коледните сладки, я видях светла и чиста, озарена от благородство и светлина. Как влива любовта си в храната, която приготвя и която по-късно ще раздаде. И това е прекрасно. И тя го прави всеки ден. Тя се грижи всеки ден да има повече подкрепени, обгрижени хора в нейния свят. Прекрасно е да съм свидетел на това и е прекрасно да участвам. Прекланям се пред любовта и добротата. И благодаря за всички възможности, които получавам в живота си, да се уча да бъда доброта и любов.